Тихо. Израелите потребители на YouTube, аз съм FasterPro.bg и това е моят първи клип, втори. Първият си го стрих от канала и днес ще ви покажа как да се инсталирате Minecraft за телефон. Като за начало, влизате в Google Chrome или в Google. Аз може да съм вътре и тук отгоре пишете mob.org. Него mob.org. Ма няма влеза за това, ще ви покажа по-подробно, защото сигурно ще има 15 коментара как да се влезе. Ще се абонирам. .org и търсите. Мартин Мариан. И сега тук съм с един приятел Сашо. Абонирайте се за канала му, как се пише в YouTube. Ще оставя линк как се пише този в YouTube. И пишете ми Nexraft. Minecraft пишете. И търсите малко по-надолу под MineBuild, Minecraft Story Mode и намерите и това. Minecraft Pocket Edition. Натискате върху него. Давате отдолу, търсите едно Download. Това Download. Чакайте, че на този трябва да му обясня. Мартин Марианов, Download. Download и натискате най-последното. Най. Давате най-долу, най-последното. И теглите. И чакате малко. И натискате OK. Замяна на файла, аз съм го изтеглил, защото предишния ми клип се бъгна. Чакате. И ще спра видеото докато почне. Вижда просто. И продължаваме много. Изтеглянето е завършено. Влизате в моите файлове. Нали ноутата е по-различно. Тук съм на Alcatel и търсите Downloads. Его. И Minecraft. Следващ, инсталирай. Но ще трябва да направите едно нещо, което ще трябва да ви го покажа после. Ще трябва да отбележите едно нещо на настройките. Аз съм го отбелязал, на мен не ми излиза, но отбелязвате най-долното и сега ще ви покажа. Искате завършено или отвори, коткате и Minecraft безплатно. Minecraft PE. Сега да ви покажа какво трябва да направите на настройките. Настройки. Достъпност. Май беше, не знам. Не е от тук. Ще ви излезе едно нещо и ви ще трябва да насните едно от непознати обекти да приемате файлове. И това беше всичко от този клип. Благодаря за гледането, абонирайте се, оставите положителен вот. В следващия клип ще ви покажа как да се направите скин на Minecraft и после сигурно ще почнем първи с Jetpack Joyride. И до